Така, но тук ще отделя няколко минутки да поговоря за нещо, което не е свързано с гейминг. Ами именно нещо, което много ме дразни напоследък. Защо по дяволите? Има някакви Facebook, къде си правят фалшиви профили. И качват някакви снимки на Tumblr, момченца, секси плейбойчета и се представят за тях. Здравейте, аз съм Остин, някой си там, живея в Нью Йорк и научих български заради моята приятелка Теди, обичам те, статус необвързан. What the fuck? Добре, извинявай малко, ама не знам как подявалите малките момиченца да ти се хващат на тези глупости, човек. Ти си първо, ако си от мъжки род въобще, ти си първо някой пич, който живее в малък град, който вероятно е игнориран от обществото, такъв като мен вероятно. Обаче си човек, който се страхува това да се покаже. Аз обаче не съм такъв, аз съм пълен лайнар, обаче се показвам, защото е все едно, нали. Но това е ужасно, ти се представяш за някакъв съвсем друг човек, моята система, разбира се, страхотната. Ти се представяш за някакъв друг човек и някакви малки момиченца ти се кефат. О, ти си толкова страхотен, искам да ми дадеш билет до Нью Йорк, о, искам да ти лапам 69. Това оказа някакви момиченца, деца на 11-12, чакайте малко, какви сте ви още, ви още не знаете дали ви се пика или ви се бебе. Въобще, защо се занимавате с такива неща да говорите? Аз като бях на вашите години, не стига, че момчета са по-перверзни, като бях на вашите години, съвсем спокойно, не знам какво играх, дали съм играл нещо още на компютъра, но си спомням, че сигурно до тогава вече съм пробвал GTA, да? Играл съм вероятно GTA, разни такива игри съм разцъквал и съм играл на жмичка, горница и разни такива работи. А вие сега седите в Фейсбука, някакви 11-12 годишни, с извинение, дрисли. Но е наистина така. И седите и шервате снимки на Лиам и на разни други от One Direction, нали, и казвате, о, искам да лапам, пенисът му е 26 см, чакай бе, толкова ти вкара 25-6 см, ти направо ще ти излезе през червата и няма знаеш къде се намираш, ти направо ще умреш от кръвозагуба, ще ти разцепи всички възможни органи, бе. Ти мислиш и малко още какво говориш. И просто това е някакво ужасно нещо. Аз си признавам, аз слушам One Direction, защото ми хареса музиката им и обичам да свира такива песни на китара и разни такива неща. Обаче мразя фендома на One Direction, мразя всички тези филмирани малки момиченца, които се филмират, които един ден ще станат жени на Harry Styles и на Liam и разни такива. Престанете, никой няма стане това, спрете се филмирате, няма стане, просто престанете, мъкнете шиба, слушайте шибаната музика и престанете. Това е най-глупавия фендом от всички, разбирате ли? Просто, да, извинявам се отново за фенките и феновете на One Direction, които са реално нормални хора, които просто слушат One Direction, защото правят добра музика, а не защото те са богати и известни и искат да им лапат 26 см-овия член на 69, нали? Окей. Други фендоми като феновете на Доктор Ху, феновете на Шерлок, феновете на Топ Гир са съвсем нормални хора, които въобще не се занимават с такива неща. Фендома на Джастин Бивър е същата работа, нищо против Джастин Бивър няма аз. Всеки известен човек е вложил много труд, за да стане известен. Има хора, които не са вложили труда, просто са лизали задници, разбира се, има такива навсякъде. Но дори Джастин Бибър е вложил много труд, ако сте гледали клиповете му в YouTube, още като малък, той още от тогава е талантлив, така че аз не отричам таланта му и не искам да му завиждам за каквото и да е, защото човек си е постигнал. Това си е постигнал и така. Но фенките на Джастин Бибър са някакви абсолютните дрисли майна. Престанете! Просто престанете! Престанете да искате да се бете с Джастин Бибър, вие сте на 11-12 години, какво още говорите? Пак се извинявам, ако има нормални фенове на Джастин Бивър. Предполагам, че има нормални фенове на Джастин Бивър, даже познавам такива. Но има такива, деца много филмирани. И много извън границата на филмирането. Има нормален филм, има екшен филм, има вече Джастин Бивър филм, разбираш. Така че, да,